Днес ви казвам здравейте от световната премиера на изцяло новото BMW i3, първата електрическа трета серия Neue Klasse. Само вижте новия дизайн, монолитните форми, тези стеснени предни фарове и малките бъбрековидни решетки, които са директна препратка към оригиналното Neue Klasse от началото на 60-те години. Имаме нови джанти, нов профил, чупката на Хофмайстер е запазена, а интериорът следва Neue Klasse философията с панорамен BMW дисплей, нов централен дисплей и 4-лъчев волан. Преминаваме отзад, където имаме вече стеснени стопове. Версията i3 50, която разполага с 469 конски сили и задвижване на всички колела. Тук също така говорим за 800 волтова архитектура, но най-революционното, този модел може да измине 900 км с едно зареждане и само за 10 минути да напълни 400 км. Моделът ще бъде лансиран като седан, но по-късно ще идва и туринг версия, а през септември ще излязат и бензиновите версии, но за тях ще ви разкажа чак тогава. Какво мислите за новата i3?